нашия град, пред читалище Яна Лъскова. Тук са Фейстарс, които организират кастинг за таланти. Очакваме талантите на Несебър да се явят и да изберем най-добрия от тях. Чакаме най-добрите таланти да се представят така, както се представя и среде, с много хора, пълна зала и разбира се много емоции, заредени ориенталски танци и така нататък в извънредния кастинг. Сега очакваме много разнообразни кандидати, защото беше обявено, че тук има 100 самородни таланта. Фейстарс е тук. Обичаме ви, забавлявайте се. Вау! Здравей! Как се казваш? Мануела? Много години си? 15. Какво се занимаваш? А нещо друго? Не. Нищо. Какво ще ни изпълниш днеска? Само лайко. Ще пееш? Добре. Само правиш ли ни изпълниш? Добре, давай тогава да чуем. Хайде успех. Да. Готово ли? Няма проблем. Не се притеснява. Искам само да попитам, притесняваш ли? Да. Ай, сега се успокой. Дишай, няма да те издадем. Това е Николи хора. Само се отпиш, защото имаш хубав глас. За да може да звучим и да притесним всичко правилно. Трябва да се отпуснеш, спокойно. Ще е окей. Някой за работа притесняваш ли? Ще го изгоним, кой те притеснява? Добре. Чуваш ли музиката хубаво? Да. Какво се закусвала днес ти? Какво закусва? Нищо. Как нищо? Как ти затваря това тихичко? Я по-смело, по-смело. Някой случайно да има нещо за капане? Идем до магазина. Веднага, колега до магазина да вземе вина на ново нещо ядене. Готова ли си? Спокойно. Пускаме наново, спокойно всичко. Settle down, got you found a girl in your married now. I heard your dreams came true. Yes, you gave me wings. I didn't get to you. Old friend, why you so shy? Like you hold back.
out the blue, wanted about it, but I couldn't fight it. I hope you'd see my face, and that would be reminded that you didn't know that. Never mind, I will find someone like you. I wish nothing but the best for you. Don't forget me, I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Yeah. Nothing compares, no worries or cares, regrets and mistakes, there are memories made. Who would have known how bittersweet this would taste? Never mind, I will find someone like you. I wish nothing but the best for you. Don't forget me, how big I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Yeah. Never mind, I will find someone like you. I wish nothing but the best for you. Don't forget me, how big I remember you say sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Yeah. Сега, отдели малко на как се казваш? Казвам съм Мартин Колев, на 15 години. Къде учиш? Музикално училище Бургас. Това ли се? Ще пееш, ще композуваш, ще пееш, ще имаш ли нас? Музикал вече. Нищо не съм. Всички прецени ядат. Вие чува в Несебър на гладна диета. Колеги, да видим. Отдавна. Само момент. Какво ще ни изпълниш малко? Да. За Манели Рангелова на песен в Лозес. Супер. Come un poco, ma me stasi seguendo.
Имаме братовчери, битбоксери, аплодисменти. Айде, зелато, първите си. Как се казваш ти? Александър Челебиев. Александър. Разбрахме вече, че ще ни правиш ти битбокс. Да. Замисляме план с колегата. Ще те мъча. Не, няма да го мъчим. На колко години си? На 12. На 12 години. От кога откри, че можеш да правиш битбокс? Преди една година. Преди една година? Да. И тогава упражняваш ли се? Да. Добре. Еми давай, айде тогава да чуем и ти какво имаш. One, two, three. Обаче искам малко по-нататък да отиш. Благодаря. Get up, get up, get up. Искам да ми кажеш, какви бяха думите там, Арио, Реди, там всички искат думите да ми кажеш. Думите след това. London, Michigan. Reaching his body's man. Radio, man. Are you ready? Аплодисменти! Каше, още какво правим на тебе? Да питам аз. Ми той в Пловдив, вчера ми бях живе здраве, спокойно. Аз се веду на приятелство с теб. Братовчет си? Да. Това е условието ми. Поне за да получиш моето да. Условието, чакай! Условието в момента братовчет да се качи горе на сцената при теб. И да направите батъл. Що ми си стигна победа? Кой е първи? И двамата и там. Аз думи от тях. Аз съм съдията. Ела ти тук. Хайде, казвай. London, Wichington. Emily Ballyman. Ebin Mayaman. Are you ready? Tabi Badusep. Tabi Badusep. Tabi Badusep. Minimal Sep. Група Чанта, да сте вие? Група Чанта, значи аплодисменти за група Чанта от Несебър. Може и сега ще ви подавам микрофона За въпроса. Не. Искам да се представите отделно.
Симон. Николета. Дария. Не го разлепиш, че сте отбора. Иншо Мария танца. Айде. Беше малка без следните. Merci. Agravati transporta. No. Ти не подкрепаш або? Добре. Ама, айде смийте ми става, че той е маркет, ама... Гъбът ти карти шефа. Това е нали? Господин Ечев, бихте ли застанали от другата страна на тях? Ето ги, нашите антикарти шеф. Добре, ами айде му шефа. Поздрав за Рачко и компания. Айде, Рачко и компания. Ако не писате на компания. А капела ли? Добре, давайте. Бело белисимо, подрасенто, шмарганто, в Италия ме учиха да чукам елегантно. Бело белисимо, шмарганто, подрасенто, пред 2 години изпушкено Нинтендо. Главата ми въртят се само ученички, в час по-български, читат всички, тройки, четворки, петици, шестици, чули звънеца, отивам за метици, направо откачам, че жестока, не се за басейните, у нас как ми тропа, не мога да издържам на това напрежение, намирам с пиштоли за всеки изпит решение. Всяко ми горе обикана, цяло съм дошъл килограми на свана, физическо обичам да бяга 6 метра, цигарам в уста и на слушалко слушам Петра. Всички са на Сентропе, други
силен рояк, а пък аз съм като мама, мила нежна дама. Како пако, като мама. Аз съм се родил момче, а пък аз момиче, а това пък ще рече, с теб не си приличаме. Що порасна аз голям, татко аз ще стана сам. Аз порасна ли голяма, знам ще стана мама. Като татко, като мама. Момчета, вашата група се казва Black and Yellow, така ли? И вие какво ще правите днес като битбокс? И вие ще правите битбокс. Двамата едновременно или? Не. По-отделно ли? Ще трябва ли другия микрофон? Добре, чакайте тогава да видим.
И Viva, Viva l'amor, Viva Latino Party, Viva, Viva l'amor, и нека